Здравейте! Хората често ме питат как да си намерят приятели във Фейсбук. Например, съученичка, с която сте изгубили връзка от години или други такива подобни случаи. Фейсбук дава много добри възможности за това и сега ще говорим за тези възможности в това видео. Казвам се Весела Първанова и съм треньор по Фейсбук за бизнес. Моят бизнес проект се казва Маркетинг Муза и на него може да намерите много интересни и полезни видеа. Но да започнем с търсенето на хора и на приятели. Както знаете, Фейсбук е мястото, където се комуникираме с приятели, обменяме идеи, забавляваме се и за това Фейсбук ни дава възможност и ни показва, предлага ни да си добавим приятели, които ето сега, например, с някой имам по 23 общи приятели, така че най-вероятно с този човек имам общо и се познавам, така че Фейсбук се е погрижил да ми го предложи този приятел. По друг начин, как мога да, когато натисна преглед на всички, тук ще ми се появи това нещо оголемено, пак ще ми бъдат предложени тези приятели, които може би познавам и ми дава възможност Фейсбук да си добавя тези приятели. По друг начин също мога да си, чрез написване на моята поща и паролата, от тук и чрез този бутон мога да си намеря приятелите, които са в моя имейл списък на съответната поща. Така че също мога да намеря още приятели по съответния имейл. По друг начин мога да търся по име, разбира се, може да се търси, като трябва да внимавате на латиница или на кирилица да е изписано, по град може да се търси, по местожителство също, по учебно заведение, по приятел, по общ приятел с някой друг наш приятел, по работодател, по гимназия и така. Тази възможност Фейсбук я дава, за да можем да можем спокойно да намираме и да контактуваме с приятелите си. По друг начин, как може да намерим също наш приятел? Това е също така наречената търсачка в Фейсбук. Тя търси в Фейсбук на профили, групи, страници. Например, искаме да потърсиме Мария. Ето това са всичките хора, които той ни предлага. Някои са ми приятели, някой ще ми ги предложи след малко и ако кликна на намиране на още резултати за Мария, той ще ми предложи други хора. Може тук да забележите, отгоре има един филтър, който може да ми даде, например, хора, които се казват, които имат в името си, нали, Мария. Може, ако искам да потърся страници, които имат в името си Мария, или пък да намеря групи, които съдържат в името си Мария. Така че имаме големи възможности Фейсбук ни дава за това как да намираме наши приятели, също така и страници по определена дума и групи. Така че свързвайте се, намирайте вашите приятели и се забавлявайте във Фейсбук. Не забравяйте, разбира се, че Фейсбук може да се ползва и за бизнес. От мен Весела Първанова, от моята страница Маркетинг Муза. Успех във вашето търсене!